Халелуя на всички, нека да станем да хвалим нашия велик Бог, нашия верен Бог. Отдай му слава, цялата слава е само за Тебе, Исусе. Отдай му цялата слава, защото Той е добър към Тебе. Всеки един ден, халелуя, ние Ти отдаваме цялата слава, Господи. Толкова си добър към нас, толкова си верен, Господи. Милостта Ти трае до века. Халелуя, извикай халелуя. Цялата слава е само за Теб, Татко. Толкова си добър и верен. Халелуя, нека го хвалиме цяло сърце, Той заслужава. Хей, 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 хайде, халелуя, ръкопляскай на това, Господи. Хей, хей, Stay
чудеса. Тебе величая за мощните дела. Ти си моя сила, ти си Бог и цар. И те, и сега ли стига го цял се ще хваля святото. Ще хваля святото ти име. Ти си Бог над небесата. Ще хваля святото ти име. Ще хваля святото ти име. Ще хваля святото ти име. Ти си Бог над небесата. Ще хваля святото ти име. Отдай му цялата слава. Отдай му цялата слава. Той заслужава. Халелуя. Приеми я, татко, тя е само за тебе. Ще хваля святото ти име. Кажи му лично. Ще хваля святото ти име. Защото няма като теб. Толкова си верен, Господи. Алелуя, даваме цялата слава на теб. Алелуя. Ние идваме пред тебе, татко. Ние искаме твоето присъствие, татко. Ако тебе те няма, ние сме нищо, Исус. Ние се нуждаем от твоята прегръдка, Исус. Затова слез на това място, татко. Прегърни, Исус, с твоята любов. Искаме да чувстваме силно в сърцата си, Боже. За да отдаваме цялата слава на теб, татко. Защото си верен, Боже, верен. Алелуя. О, ти си верен. Алелуя. Ние чакаме твоето присъствие, ти благодарим, че ти се движиш мощно. Алелуя. Аз те чувствам, ти душе, изпълни ме сега. Изпълни ме сега. Чувствам милост, любов и радост. Аз съм жаден за тебе, Господи. Изпълни ме сега. Нека твоята милост измие моя грях. Ти ме изпълваш с любовта всеки ден. Ела в мен, живей в мен. Искам твоето присъствие. Ела в мен, живей в мен. Искам твоето присъствие. Ела в мен, живей в мен. Искам твоето присъствие. Твоето присъствие. Ела в мен, живей в мен. Искам твоето присъствие. Аз те чувствам. Аз те чувствам, как течеш в мен. Святи душе, изпълни ме сега. Изпълни
Твоето присъствие. Алелуя. О, алелуя, алелуя. Толкова е сладко да сме в Твоите нозе. Алелуя. Чувствам вятър от любов. Алелуя. Идва мощния дъжд. Аз ще бъда залят от Твоя дух. Алелуя. Чувствам вятър от любов. Идва мощния дъжд. Аз ще бъда залят от Твоя дух. Кажи му. Чувствам вятър от любов. Идва мощния дъжд. Аз ще бъда залят от Твоя дух. Чувствам вятър от любов. Идва мощния дъжд. Аз ще бъда залят от Твоя дух. Чувствам вятър от любов. Идва мощния дъжд. Аз ще бъда залят от Твоя дух. Да вали Твоя дъжд.
завинаги, завинаги, завинаги. Чувствам вятър от любов, идва мощния дъжд, аз ще бъда залят от Твоя дух. Чувствам вятър от любов, идва мощния дъжд, аз ще бъда залят от Твоя дух. Чувствам вятър от любов, идва мощния дъжд, аз ще бъда залят от Твоя дух. Чувствам вятър от любов, идва мощния дъжд, аз ще бъда залят от Твоя дух. Завинаги, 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 Исус. Ден и нощ, нощ и ден, издигам хвала. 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 За ден, нощ и ден, издигам хвала към теб. Нощ и ден, издигам хвала. Ден и нощ, нощ и ден, достоен за хвала. Достоен за хвала. От Тебе всичко е, за Тебе всичко е, славата за Тебе. Халелуя. Достоен за хвала. Достоен за хвала. От Тебе всичко е, за Тебе всичко е, славата за Тебе. Достоен за хвала. Достоен за хвала. От Тебе всичко е, за Тебе всичко е, славата за Тебе. Даваме Ти цялата слава. Достоен за хвала. Достоен, няма като Те. Достоен за хвала. Няма. От Тебе всичко е, за Тебе всичко е, славата за Тебе. Ден и нощ. Ден и нощ, нощ и ден, издигам хвала. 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 Ден и нощ, нощ и ден, издигам към Тебе.
достоен за хвала. Няма като теб, от тебе всичко е, за тебе всичко е, славата за тебе. Достоен за хвала. Няма друг като теб, достоен за хвала. Толкова си свят, от тебе всичко е, за тебе всичко е, славата за тебе. Халелуя. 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 Свирете нежно така, продължавайте да свирите. Халелуя. Може би минаваш през бури в твоя живот и днес искам ти дам един ключ преди да продължим напред. Може би това ще е конкретно за теб, конкретно за някой тук днес. В лодката, когато бяха учениците с Исус, дойде буря и бурята беше силна, вълните бяха силни. И вълните може да са силни, когато си в лодката. Искам да знаете, че лодката така е направена, че през каквото и да преминава тази лодка, тя не може да потъне, освен ако водата влезе вътре в нея. Чак когато водата влезе вътре в нея, тогава тя може да потъне. И може би минаваш през много неща в твоя живот, но ти си така направен, новото създание така е направено, че огъня не може да те изгори и реките не могат да те потопят. Това, през което преминаваш, не може да те събори, то само може да те направи по-силен. Кога обаче можеш да потънеш? Когато позволиш страха да влезе вътре в тебе, когато позволиш обстоятелствата, които са около тебе, да влезат вътре в тебе, тогава ти започваш да потъваш. Колко да се смея днеска, халелуя! Искам да ти кажа, независимо през какво преминаваш, независимо какви са обстоятелствата и бурите в твоя живот, трябва да знаеш, аз не избирам да се страхувам, аз не избирам да бъда консумиран, напълнен с онова, което съм обкръжен, болестите, трудностите, финансовите кризи, онова, което ме обкръжава вън от мен. Халелуя! Аз съм изпълнен с Божия дух, с Божията сила, аз съм изпълнен с вяра. Свирете, хора, свирете! Халелуя! Халелуя! Така че аз не съм изпълнен със страх. Халелуя! Някой да издигне ръка и да каже, аз нямам страх. Халелуя! Просто свирете, не дейте да пеете, просто свирете. Халелуя! Дигни ръка сега с мен, аз нямам дух на страх. Аз избирам да ходя в сила, в вяра, в името на Исус. Халелуя! Халелуя! Минаваш през трудности, минаваш през бури, минаваш през неща, но искам да ти кажа, през каквото и да преминаваш, искам да ти напомня, че Исус е там. Исус беше там в лодката. Исус беше там. Исус е там в твоите трудности. Исус е там в твоите проблеми. Исус няма да те остави. Той казва, аз съм с тебе. Аз съм с тебе до края на века. Аз съм с тебе през каквото и да преминаваш. Неговото обещание никога не е било, че няма да има трудности, но Неговото обещание винаги е било, че Той ще бъде там. Еова Шама, че Той ще бъде. Неговото присъствие е там в твоя живот. Колко от вас могат да отпразнуват Неговото присъствие, че независимо през какво преминаваш, независимо през какво се сблъскаш, Неговото присъствие е там. Халелуя! Неговото присъствие е там и Той няма да те остави. Реките няма да те потопят, трудностите няма да те повалят. Халелуя! Огъня няма да те опали, болестите няма да те повалят. Халелуя! Това, което е дошло в твоя живот, то е за да бъде свидетелство. Някой да извика тук свидетелство. Някой да извика свидетелство. Кажи, аз приемам моето свидетелство. Аз ще бъда свидетел за Исус Христос. Алелуя! Хайде, извика мощно алелуя! Всички отзад и отпред извика мощно алелуя! Исус е там в твоите трудности. И може би някои тук казват, да, Господи, но Той е там
Исус е там, обаче все едно Исус спи там, защото гледаме в лодката, минават през бури, минават през трудности и Исус спи. И може би на теб така ти се струва. Боже, усещам, че ти си тук, но ти нищо не правиш по въпроса. Боже, аз боледувам и ти нищо не правиш по въпроса. Боже, аз потъвам, ти нищо не правиш по въпроса. Боже, всичко ще се случи в моя живот, ти нищо не правиш по въпроса. Боже, финансите просто се топът и не виждам никакво бъдеще и някак си ти нищо не правиш по въпроса. Господи, нещата около мен просто рухват, а ти просто спиш. Господи, събуди се. Господи, не те ли е грижа за мене? Господи, не те ли е грижа за това, през което преминавам? Къде си в моите трудности? Къде си? И може би минаваш през всички тези неща и всичко това минава в твоя ум. Всичко това минава през твоите мисли. Обаче искам да ти кажа, че Бог беше там. Исус беше там, за да ги научи на един много важен урок. И този урок беше вяра. Някой да извика вяра на това място. Някой да извика вяра. Някой да извика вяра. Искам да ти кажа, че най-високото ниво на вярата е почивка. Някой каже почивка с мен. Алелуя, не си взел този ключ. Не си взел този ключ, кажи почивка. Алелуя. Най-високото ниво на вяра е почивка. Алелуя. Най-високото ниво на вяра е почивка. Алелуя. Исус ги учише, че по време на трудности, по време на бури, не винаги е момента, който трябва да се изправиш и да се бориш и да воюваш и да се плашиш. Тогава е момент, който да запазиш твоя мир. Алелуя. Когато ти не пазиш мира, ти не можеш. Когато ти си обкръжен от страх и този страх влиза в тебе, ти потъваш. Но успееш ли да запазиш твоя мир? Успееш ли да запазиш Божия мир? Това спокойствие вътре в тебе? Успееш ли да си почиваш въпреки бурите, знаейки, че Бог е в контрол и Той няма да остави тези бури да те повалят и да потъне твоя живот? Успееш ли? Бог те занася на ново ниво и бурите ще отихнат. Халелуя! Исус се изправя в тези бури и кой освен Него може да се изправи по средата на океана и да каже, заповяда на бурите, да каже, смълчи се, отихни, и бурята отихва и смълчава. Халелуя! Аз вярвам, че имаме велик Бог, велик Бог. По-голям от всяка буря, по-голям от всяка дилема, по-голям от всеки проблем, по-голям от всяка обърканост, по-голям от твоите провали, по-голям от твоя грях, по-голям от твоите болести. Днес Той се изправя и извиква мир в твоите бури. Халелуя! Хайде, кажи с мен един ръка, кажи, аз приемам Неговия мир. Аз приемам Неговия мир. Халелуя! Искам за малко да погледнем същата ситуация пред очите на Петър. Първият път, когато Петър се сблъска с бурите, какво прави? Той се плаши. Учениците заедно с него, те се плашат. Те си казват, на ти ли е грижа за нас? Какво става тук? Ние потъваме, а ти спиш. Исус обаче искал да ги научи на тази голяма тайна, на този голям ключ, че в бурите трябва да спиш, трябва да почиваш, трябва да имаш мир. И виждаме много по-късно в живота на Петър, след кръста, след изливането на Святия Дух в Деяния на апостолите в 12 глава, идва една буря в живота на Петър. И Ирод заключва Петър и го пазят с вериги окован в затвора. И той имаше всяка една причина да се страхува, да се паникьосва, защото само дни преди това Яков, неговия партньор, апостол Яков, ученика Яков, умира от същия Ирод. Той го убива. Така че той има всяка една причина да бъде в огромна агония, в огромно притеснение. Той е вързан и може да минават хиляди неща през главата му, през сърцето му.
Но Петър вече научи своя урок. И вярвам, че и ние трябва да научим своя урок. Познайте какво Петър правеше в затвора. Познайте какво Петър правеше в затвора. Петър спеше в затвора. Просто легна окован с вериги за краката, за ръцете, с стражари около него, с охрана всякъде около него, с притеснение, че утре той трябва да бъде екзекутиран, но той просто спеше. Той научи своя урок. Халелуя. Дигни ръка, кажи, аз научих моя урок. Халелуя. Аз избирам да почивам по време на бурята. Аз избирам да запазя Божия мир в моето сърце. Аз избирам да почивам. Халелуя. И ни ръце към небето, започни да се молиш на езици сега и нека Неговия мир да те изпълва. Моли се на езици мощно, всички. Хайде сега, дигнете температурата тук. Халелуя. Приемай Неговия мир там, където си, дигни ръце, приемай Неговия мир. Неговия мир, който нашето умове не може да сване. Неговия мир, приемай. В мощното име на Исус. Неговия мир. Исус, аз ти благодаря, че чрез вяра ти се изправиш. И ти правиш всяка буря да стихне. В името на Исус заповядваме на болести, на бури от болести, на грипни епидемии, вируси в името на Исус. Мълчи, отихни, излез вън. Алелуя. Заповядваме на дух на немощ. Немощи да напуснат. Духове, които причиняват болки и мъки. В името на Исус заповядвам ти, напусни. Приемай сега, дигни ръце. В името на Исус. Всяка болка, която те измъчва, всяка болест, която те измъчва, сега да падне в мощното име на Исус. Приемай Твоята свобода и Твоето изцеление в името на Исус. Халелуя. Благодаря Ти, Господи, че днес Ти освобождаваш огнетените. Ти взимаш всяко притеснение и снемаш товара на всеки един, който е обременен с неща. Днес в името на Исус приемай сега Твоята свобода. Мощното име на Исус, бъди свободен. Както жената, която беше прегърбена за 13 години, сега приемай и бъди свободен в името на Исус. Свободен. Халелуя. Свободен. Халелуя. Халелуя. Не вярвам, че разбираш това, за което става въпрос тази сутрин. Не вярвам, че ти си напълно с мене тази сутрин. И ни ръка към небето и кажи, аз съм свободен. Свободен. Всеки товар напуска заради Божието присъствие, заради Божието помазание. В името на Исус. Много друг от нас носиш товар, който ти дори не осъзнаваш. Ти си свикнал с този товар. Толкова дълго време си с него. Но тази сутрин Бог иска да освободи от всеки товар, от всяка верига, от всяка опресия. Когато носиш товар и ти си загърбен, всичко, което гледаш е надолу. Просто гледаш към земното, към плътското, към онова, което ти не можеш да мечтаеш, не можеш да си изправиш главата нагоре, да виждаш нормално, да мечтаеш нормално, да виждаш бъдещето. Всичко, което виждаш е тук. И аз питам някои хора, имаш ли мечти? Аз какво да мечтая, какво да искам? Всичко е наред. Ти не можеш вече да мечтаеш. Това е признак, че ти си натоварен, сгърбен с много неща. Ти не можеш, нямаш вече сила да мечтаеш, защото твоя поглед е само тук.
И има нещо, което те кара да не можеш да мечтаеш. Има нещо, което те кара да не можеш да мислиш за горното, а не за земното. Има нещо, което те кара да бъдеш така прегърбен и всичко, което да видиш е песимизъм и тъмнина. И всичко, което да видиш е безизходица. И има нещо, и това нещо днес ще бъде изкоренено, защото помазанието на Бога е тук да изкорени това нещо. И помазанието на Господа казва, че снема товара и разчупва хомота. Халелуя! На Твое място аз няма да оставя пасивен тази сутрин. На Твое място аз няма да мълча, аз ще взема моята свобода. На Твое място аз ще дигна шум за Господа, най-силният шум, който мога да издигам. На Твое място аз ще се моля на езици. На Твое място аз ще извикам, докато не усещам свободата на това място. В името на Исус започни да се молиш, започни да издигнеш шум, започни да издигнеш хвалата си към Него. Днес в мощното име на Исус. Бъди свободен! Бъди свободна! В мощното име на Исус! Боже, благодаря, че Твоята възкресенска сила е тук. И Твоята възкресенска сила възстановява взаимоотношения. Твоята възкресенска сила възстановява мечти, които са посадени от Теб. Твоята възкресенска сила възстановява призиви, които са посадени от Теб. Твоята възкресенска сила донася изцеление, възстановяване в името на Исус. Твоята възкресенска сила връща 7 пъти повече от това, което дявол откраднал. От име на Исус ние влизаме в стана на врага, за да вземем всичко, което дявол откраднал. Днес влизам, за да взема моя мир. Днес влизам, за да взема моята свобода. Днес връщам обратно радостта, която ми принадлежи. Днес връщам взаимоотношенията, които ми принадлежат. Днес връщам близостта и оригиналния първия план на Господа за мен и за моето семейство. Днес връщам плана на Бог за нашето служение. Аз няма да служа на умряла църква. Аз няма да служа на религиозни хора. Аз искам жива църква тук, на това място. Писна ми от религията, писна ми от умрели хора. Тук възкресенската му сила трябва да кипи на това място. Нека да издигнем глас на тържество, на победа. Пейте тая песен, ама мощно, с цялото си сърце. Свирете с цялото си сърце. Включете се с цялото си сърце, отворете тия устни и благославяйте Царя на царете. Молете се, халелуя, с цялото си сърце. Хайде, включете се. Хайде, искате дъжд на съживление. Дъжд на съживление. Халелуя. Цялата църква, активирай духа, активирай помазанието. Бог е дух и трябва да го хвалиш с дух и с истина, не с религия. Мъртви хора не искам на това място. Вън на всяка религия, вън на всяка апатия, вън на всяко безразличие. В името на Исус. С номер на чистив корен, вън от тук. Всяка буря отихва. Името на Исус, Твоето помазание, нека тече, нека тече. Заведи я на място на почивка, на място, където почива, ти действаш и работиш. На място, където независимо от бурите и ветровете, Твоя мир царува. В името на Исус. Аз ще бъда сега от моя. Чувствам вятър от любов и помощния дъжд. Приемай.
чакам края на службата. Днес няма да чакам края на службата. Не, няма да чакам края на службата. Будни синове, които искат да се завърнат при Исус Христос, нека да дойдат отпред днес. Приеми Исус Христос. Предай сърцето си. Ако ти си оставил Бога поради една и друга причина, днес излез напред и посвети живота си на Бога. Ако ти си далеч от Бога и никога не си се посветил на Бога, сега направи крачка и се посвети на Бога. Не дей да стоиш далеч. Библията казва, когато чуеш гласа Му, не закоравявайте сърцата си, както при Мерива. Не закоравявайте сърцата си, както Израел, който никога не влезе в обещанията. Бог иска да влезеш в Неговите обещания. Бог иска да бъдеш в рая. Бог е направил рая за тебе. Халелуя! Ада не беше създаден за теб и за мен. Ада беше създаден за дявола и за падналите ангели. Но рая е създаден за теб. Вечната радост, вечният живот е създаден за теб. Има живот, който Бог иска да живееш. И това ти знаеш, че това не е живота, който Бог иска да живееш. Ти живееш далеч от този живот. Ти знаеш, че си далеч от призива Му, знаеш, че си далеч от съдбата Му, ти знаеш, че си далеч от дома на Исус, ти знаеш, че си далеч от църквата, далеч сърцето ти е стинало, ти си далеч от Бога. Но днес Бог е тук и отваря врата за тебе. И има една врата и тази врата, която беше на новия ковчег, една врата имаше, защото има само една врата за спасение, това е Исус Христос. Колко може да извикат Исус Христос на това място? Защото само Той е нашето спасение. Буда не може да те спаси. Мухамед Аллах не може да те спаси. Твоята праведност не може да те спаси. Твоята добрина не може да те спаси. Твоите дарения не може да те спасят. Единствено Исус Христос може да те спаси. Някой каза, Бог няма да ме изхвърли в ада, защото аз съм добър човек. Няма как просто някой добър човек да дойде у вас и просто да почука и да каже: здравей, може ли да живея с тебе? Как така ти ще живееш с мене? Еми е така, аз съм много добър човек. Може ли да живея с тебе? И ще кажа, наистина ти си може би добър човек, аз не те познавам, но моят дом е само за моето семейство, не за добри или за лоши хора. Колкото и добър да си, когато стигнеш на небето и ще кажеш: Боже, вземи ме в рай, аз съм добър човек. Твоето име е записано в тази книга. Ти прие ли Исус Христос? Ти покая ли се? Еми ако ти си се покаял, добре дошъл, ти си част от моето семейство. Но ако ти не си го приел, колкото и добър да бъдеш, ти не си част от моето семейство. Алелуя. Единственият път за спасение е Исус Христос. Нека се покланяме на Бога с още един припев. През това време искам с цялата църква да се моли за неспасените. Моли се. Не искам сърцето ти да бъде изтинало, да не мислим за умрелия свят. Моли се за хора, които са далеч от Бога, изтинали. Ако ти си този човек, който искаш да предадеш живота си на Исус, излез отпред, ние ще се молим за теб. Ако ти си този човек, който искаш да препосветиш живота си на Исус, излез напред. Алелуя. Нека пеем за Неговата святост. И ние нека към небето и пей: свят, свят, свят е Господ Бог всемогъщи. И ние нека сега и пей мощно, пей мощно. Пей мощно. Гори устата си, пей на Господа. Пей. Алелуя. Ние се радваме на Твоето прекрасно присъствие. Отпразнуваме Твоето присъствие. Няма как до Тебе, Боже свят.
Свят си, Заедно силно. свят си. Енергия, повече енергия. Халелуя. Халелуя, халелуя. Айде, цялата църква, пей мощно. Свят си, Ей, свят, свят е Господ Бог. свят си. Свят е Господ Бог. Всемогъщи. Славата му изпълва храма. Славата му изпълва земята. Свят си, Славата му изпълва цялата земя. Славата му залива това място. Благодарим ти, Боже, за всичко, което имаш този ден в името на Исус. Ние сме с отворени сърца да приемем, да вземем, да си отидем благословени, насърчени, вдъхновени от Теб в името на Исус. Някой да извика мощно амин. Алелуя. Алелуя. Бог вас също Святи Дух е тук на това място. Амен. Поздрави някой до себе си. Може да седнете Божието присъствие. Алелуя! Бог е добър Бог, амен. И през цялото време, алелуя, знаете го това. Супер. Благодаря на Бог, както винаги, аз винаги ще казвам, за мен е чест и привилегия да съм тук и да мога да проповядам Божието Слово, така че аз се чувствам почетен от Бог да съм тук на това място и почетен от нашите апостоли и от пастор Мичо и пастор Леси, които ми предоставят тази възможност. Алелуя! Добре, днес искам да говоря за семейство. Искам да говоря много набързо за 3 неща, които не трябва да отслабват в брака. 3 неща, които не трябва да отслабват в брака и 3 неща, които не трябва да угасват в брака. И първото е Божието присъствие, номер 2 е вяра и номер 3 е любовта. И така първото нещо е Божието присъствие. И не ви говоря за това, когато сме само тук на църква, да, това е прекрасно и аз не знам колко от вас усещат Божието присъствие на това място, но просто е уникално. Аз вече съм напълнен, но вярвам, че ние сме жадни, гладни хора за Бога, които могат да приемат повече и повече от Бог и присъствието Му, Словото Му и така нататък. Но ви говоря за това присъствие в къщи, ти и съпругата ти заедно, да имате Божието присъствие. И да, разбира се, това не е само, това включва и поклонението, и хвалението, и търсенето, и молитвите, но това не трябва да отслабва. Божието присъствие, заедно, двамата, не трябва да спирате да търсите Бога. Божието присъствие трябва да е там и не трябва да отслабва. Защото в Божието присъствие, вие знаете, в Божието присъствие имаме абсолютно всичко. Имаме Неговата любов, имаме Неговият мир, имаме Неговата радост, имаме Неговата прошка, Неговата прегръдка, Неговата милост и абсолютно всичко, от каквото се нуждаете. Така че Божието присъствие не трябва да отслабва. Заедно трябва да търсите Бога в молитва. И Библията казва в Яков 4.8, искам тук да ме чуете, казва в Яков 4.8, приближавайте се до Бога и ще се приближава и Той към вас. Искам да ти кажа, твоята връзка с Бог и твоето взаимоотношение, то не зависи от Бог. Не знам дали ме разбрахте. Твоето взаимоотношение, твоята връзка с Бог не зависи от Него. То зависи от теб. Колко ти се приближаваш, колко ти търсиш Бога, колко ти си жаден за Бога. И Бог няма да остане безучастен, когато Той вижда, че ти и съпруга ти, заедно го търсите, неминуемо Той ще се приближи до вас. Неминуемо ще имате Неговото присъствие. Неминуемо Той ще бъде там с вас. И когато сте в близост, когато сте в Неговото присъствие, там е време да си говорите за Божите дела, за Божите неща в живота ви. Какво се случва? Може да вземете време и ти като мъж, братя мои, позволете ми да ви говоря, може да кажете, какво Бог прави в живота ти, какво Бог ти говори, за какво мечтаеш, какво Бог има за тебе, Бог призовава ли те за нещо, има ли нещо там. И когато съпругата ти сподели с тебе, ти трябва да си там и да можеш да подкрепиш. Нали, Бог ми говори, дава ми сънища, Бог ми призовава да отида, да направя нещо, да дам нещо и така нататък. Говорете си за Божите неща във вашия живот. Какво Бог иска от вас? Каква е Божията мисия за вас?
И това трябва да отделите такова време. Говориме си за толкова много неща и да, хубаво е да си говориме за... И аз ще дам пример с моята съпруга, която е отзад, не може да стои тук отпред, но вярвам, че Божието присъствие стига чак там. Вярвам, че ще бъде тук отпред, когато ще имаме свидетелство и така, халелуя. Не съм си загубил мисълта, тук съм. Ще дам пример с нея и, например, ние правиме планове да имаме бизнес, да отглеждаме деца, да сме успешни, влиятелни, да имаме Божието помазание и така нататък. Но повече от всичко не искам да извършим Божията воля за нашия живот. Повече от всичко не искам това, което Бог има за нас. Мисията, даровете, призива, който има, просто да влезем в него и да градим Божието царство. И докато пътувахме тук, не искам да взимам много време, трябва да свърша бързо. Докато пътувахме насам, имаше нещо, което Святи Дух ми каза. Нещата, които липсват в живота ти, начинът да се прибавят е да търсиш Божието царство. Защото Библията казва, търсете Божието царство и всичко останало ще ви се прибави. И по някой път има неща, които липсват, като мир, като разбирателство, като единство, като материални неща. Искам да ви кажа, начинът да се прибавят неща в живота ви е когато търсите Божието царство, когато заедно търсите Бога. Амин. Така че Божието присъствие не трябва да липсва във вашия живот. Отивам към следващото нещо. Нека да прибавя още нещо към това. Когато свърши разговора ви, когато общувате за нещата в живота ви, на края на разговора винаги слагайте Христос в центъра. Нека винаги всичко, което правите, нека да бъде от място на това, че Христос е центъра на вашия брак и че Той е основата. И някой да каже тук амин. Номер 2, вяра. Както чухме днес, бурите ще дойдат, реките ще дойдат, но те няма да ни потопат, те няма да ни опалят. Но нещо, от което имаме нужда, това е вяра. Имаш нужда от вяра в брака ти. Библията казва, ако и двамата паднат, един ще стане и ще привдигне. Това означава, че трябва да има един от вас, който да е по-духовния, който да е близо до Бога и вярата му да е силна и да привдигне другия. Винаги ще има такива моменти. И ще дойдат какви ли не бури. Дали семейни, дали финансови, дали в каквато и да е сфера. Искам да ви кажа, имате нужда от вяра. И вие си спомняте какво пастора ни учи. Какво е вярата? Вярата вижда невидими реалности и ги извиква в съществувание. И когато дявол спре да открадне вярата ти, ти не можеш да видиш. Ти не можеш да видиш в духовното това, което Бог има за тебе. И когато дявол, искам да ви кажа, че единствената битка, или може би най-голямата битка тук на земята е битката за твоята вяра. Дявол иска с всички сили да ти вземе вярата, да ти открадне вярата, защото когато вярата ти е силна, просто няма как да отпаднеш. Просто няма как да паднеш. И тук Исус говори заедно с Петър и му казва, Симоне, Симоне, дявола ви иска всички да ви пресе като жито. Но искам да ти кажа, Исус е с тебе в твоята битка за вярата ти. И той казва, но аз се молих за тебе, вярата ти да не отслабне. Вау! Виждате ли, може да идват трудностите, може да идват битките, може да се чувстваш, че дяволът те пресе по някакъв начин. И всичко, от което имаш нужда е вяра. Просто да стоиш в вяра. Така че може да се случва нещо в партньора ти, в семейството ти. Трябва да донасяш вяра. Трябва да кажеш, Бог е добър, Бог може, Бог ще го направи. Амин. И искам да ти кажа, че ако дявола не може да открадне вярата ти, той не може да ти открадне нищо. Вие знаете, Библията казва, че той идва да открадне, да заколи и да погуби. Така че той е крадеца. И не му позволявайте да краде вярата ви. И накрая искам да кажа към тази точка. Вярата идва от слушане на Божието Слово. Трябва да се изпълвате с Божието Слово. Трябва да четете. Вие знаете тези неща, не искам да ви казвам. Просто трябва да чуете от Бога. Вярата идва от слушане на Божието Слово. Амин. И номер 3. Това е любовта. Любовта не трябва да отслабва. Любовта не трябва да угасва. И не ви говоря, просто всеки един от нас, аз знам, ние обичаме нашите съпруги и съпругите обичат нас, но по някой път има нужда да се изразява тая любов. Не просто на думи, но и на дела. Не само думи, но и дела. И нека да ви дам още един пример с Юли. Мисля, че беше четвъртък или петък. Юли стоеше докъсно в кухнята и чистеше, готвеше, правеше и беше събрала букука, обаче не го хвърли. Аз сутринта ставам, отивам на работа,
Влизам в кухнята, правя си едно кафе, виждам там 2 чанти с букук. Взех ги хвърлих, докато слизах надолу. Прибирам се аз от работа и идва при мен и казва: Злато, ние си говориме така, не дете да се чудите. Злато, ти си свърлил 2 турбички с букук. Вау! И аз казвам: вау, тези, вие си смеете, но казвам ви, малките жестове, толкова много, може да са много повече от да казваш обичам те, но делата, нещата, които правите, са много повече от това просто да кажеш обичам. Така че показвайте любовта си един към друг, правете си жестове. И ви говоря за тази любов, агапе любов, безусловна. Не е задължително партньорът ти да направи нещо в живота ти, за да го обичаш. Просто го обичаш, защото Бог ти го е дал, защото Бог ви е свързал. Амин. Добре. И последно нещо ще кажа, не искам да взимам много време, ние сами по себе си не знаем как да градиме семейство. Но това е също както автомобилите. Нека да кажем, например, някоя марка. Кажете някоя марка да видим кои са феновете. Мерцедес, добре, ние ветилци сме Мерцедес, амин. Добре, Мерцедес. Никоя друга фирма, освен Мерцедес, не знае по-добре как да оправи колата Мерцедес. Да влезе в компютъра, в системите, защото той е създателя. Мерцедес е създателя на тези коли, той е производителя. Така че никой друг не знае по-добре как се гради семейство от Исус Христос, който е създател и който е основателя на семейство. Така че, когато има проблеми, когато има неща, когато трябва да правите нещо в семейството си, им просто винаги търсете създателя и основателя на семейството. Амин. Господа ви благослови. Господи, милостта ти е безкрайна, цял живот в ръцете си ме държиш. Когато се събудя до края на деня, ще пея за долината на Бог. Цял живот оставаш верен, цял живот си толкова добър. Всеки ден от тебе ще пея за долината на Бог. Твоя глас ме напъства и през огън, в нетъмна нощ ти си близо до мен. Дал си ми да те познавам, приятел и баща, живея в добрината на Бог. Цял живот оставаш верен, цял живот си толкова добър. За всеки ден от тебе ще пея за добрината на Бог. Цял живот оставаш верен, цял живот си толкова добър. За всеки ден от тебе ще пея за добрината на Бог. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. За живота си аз предавам се и всичко давам ти. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. Добрината на моя Бог ме следва всеки ден. За живота си аз предавам се и всичко давам ти. Добрината на моя Бог
благодарим на хвалителите. Благодаря ви, Господи, благослови изобилно. Благодарим Ти, Господи, че Ти ме помазваш днес да освобода това поучение, да освобода това, което Ти ми показваш. Отвори сърцата ни, умовете ни, да вземем това, което е нужно днес. И те моля, Господи, това да бъде полезно за всеки тук, да бъде назидаващо, да бъде изграждащо и да донесе плодове, в които да те радват. Плодове, които, Господи, да удовлетворяват Твоето сърце, когато погледнеш към нас, да кажеш добри и верни слуго. Бил си верен на малкото, ще те поставя отново. Добри и верни слуго, влез в радостта на своя Бог. Алелуя. Амен. От вас искат да чуят малко от Словото, поучението днес. Вас са тук, за да чуят нещо. Алелуя. Вярно, ще бъде градивно. Ще бъде хубаво днес. Амен. Ани и София се върнаха от Турция. Научил ли си турски? Знаеш вече 3 думи. Човек ги взел. Хубаво. Това е хубаво. Супер. Добре. Сигурно някой ден ще отидем с Божията воля. Това не е дестинация, която аз искам да, по принцип исках да отида. Но там е Ефес, там е много други библейски градове и бивши гръцки, сега турски и не е за изпускане. Само заради това. Кой знае, може би някой ден отново ще се възстанови Божието царство в Турция. Амен. Добре, днес това, което ще ви кажа, това, което днес ще говоря, е доста пресно. Много пресно в главата ми, но също и натежало. По принцип, когато са много свежи и пресни нещата, аз ги оставям, докато не ми е по-ясна цялата картина и да мога да освободя след това да ви дам пълната картина. Но натежа в сърцето ми и си казах, просто трябва да го освобода, дори да не е най-добре подредено и да нямам цялата картина. И това от друга страна означава, че някой друг път, може би когато Бог иска скоро, ще говоря пак за това, но може би по-подробно. Но днес ще говоря главните неща за тази тема. И темата ще бъде предаване на щафетата. Халелуя. Еклесиаст 3 глава казва, има време за всяко нещо и срок за всяка работа под слънцето, под небето. Има време за всичко. Както има време за умиране, за раждане и за умиране, така има време, в което ние, хората, църквата, говоря духовно, ние трябва да предаваме щафетата. Амин. Тук никой няма да каже амин, но това е което усетих и е нещо, което трябва да погледнем. Сега, ние трябва да разпознаем на първо място сезоните. Кажи на някой до себе си, разпознай сезоните. Разпознай сезоните. Много ще бъдеш отчаян, ако не можеш да разпознаеш сезоните в твоя живот. Защото ако Бог те сложи в сезон на сеидба, а ти си мислиш, че това е сезон на жетва, ти ще бъдеш много отчаян. Защото ти ще си кажеш, как така някой друг има жетва, аз нямам никаква жетва. Как идват резултати, как молитви са отговорени, как големи неща се случват при други, а при мен не се случват. И може би главният проблем е не защото има нещо нередно с теб, а защото ти нямаш разпознаване относно сезоните, през които преминаваш. И само защото за твоя съсед, който седи до тебе, е сезон на жетва, не означава, че и при теб ти си в сезон на жетва. При теб може би ти си в сезон на сеидба. И когато ти сееш, сеенето се казва, че е с труд, е с сълзи. А радостта е, жетвата, там има радост. Така че, когато ти си в време на сеидба, в малките начала, ти не можеш да роптаеш и да кажеш, защо нямам плодове, защо няма резултати, защо не се случват нещата в моя живот. Защото ти си в сезон на сеидба и ти въобще даже не трябва да ги чакаш сега тези резултати и тези плодове. Сега ти трябва да работиш усърдно върху това, да бъдеш добър сеяч, да инвестираш в тези малки начала. И това е първото ниво.
което Библията ни учи да не презираме деня на малките начала. Да не презираш. Защото тук от нас съдящите, ти се молиш за ябълка и Бог ти дава семе от ябълка. И ти хвърляш това семе и кажеш, Боже, аз съм се молил за ябълка, защо ми даваш това семенце? Аз не мога да го ям, какво да правя с него? Не, обаче това, което трябва да направиш, е да не презираш семето, защото в малките начала, в семето се крие ябълката, за която се молиш. И не просто ябълката, а дървета от ябълки. Халелуя! Бог няма да ти даде просто готов продукт, защото Той иска да ти даде нещо, което да може да се самопроизвежда след това. Неговия план е много по-голям от твоя, но Неговия план не започва от големите, пишните и грамадните, грандиозните неща. То почва от семенце, както Исус. Исус не дойде като Адам, съвършеният човек, не дойде като възкръснелият цар или като лъва от Юда, който ще се завърне един ден като такъв, но в първия план, когато Исус дойде като невинно бебе, което има нужда от всичко, което едно бебе има нужда, зависимо от всичко, което едно бебе е зависимо. И когато погледнеш едно бебенце, зависимо от всичко, дори да се храни, дори да се преоблече, дори най-малките неща, някой трябва да го носи. Ти не можеш да мислиш за него като отговор на твоите молитви, като спасителя на целия свят и всичко останало. Но всъщност това беше спасителя на целия свят. Това беше царя на царете. Но той не дойде по начина, по който ти си го очаквал. Той дойде като семенце. Той дойде като бебенце. Халелуя! Така че в началата, които Бог има за тебе, те няма да са грандиозни, големи, защото обикновено тези неща, които започват грандиозно, голямо и пишно, те обикновено свършват бързо и не достигат и се провалят. Но тези неща, които почват с семенца и тези семенца са посадени, инвестирано е в тях, поливано е в тях, тези семенца всъщност един ден стават гори от потенциал, гори от плодове, от резултати. И така, трябва да разпознаеш сезона. Първият сезон е началото, когато не трябва да презираш тези малки начала. Тогава, когато ти си никой, но просто трябва да преглътнеш гордостта си и въпреки всичко просто с сълзи да сееш, да буташ, да правиш неща, само и само да си покорен на Божието обещание, само да износиш онова, което Бог е посял в тебе, само и само да бъде реализиран плана на Бога в твоя живот. Колко вас е тук и ме следва днес? Вторият етап в твоя живот и в твоето ходене и в развитието на това, което Бог иска да направи в твоя живот, този втори етап е етап на растеж, на изграждане и в този етап ти просто трябва да си хванал бутона, да си хванал щафетата и да тичаш. Неуморно. Както Павел казва, забравям за задното, простирам се към предното, към прицелната точка, не като някой, който гони вятъра, но аз гоня целта. Не като някой, който просто тича на терена и на терена. Не искам просто да съм на терена. Искам да удрям голове на терена. Искам моето присъствие да прави промяна там, в обществото, там, където Бог ме е сложил. Халелуя! Така че в този процес ти изграждаш, ти се трудиш и гледаш как да нарасне това, което правиш. Да имаш по-големи и по-големи постижения. Да достигнеш един вид максимума, ако да звучи така просто, как се казва, да звучи някак странно, да достигнеш максимума на твоя потенциал в твоя живот. И това е важно и важен етап и може би най-дългият етап в живота ни е този, може би точно този средния етап, в който ти е етап на растеж и на изграждане. И в един момент от твоето изграждане, от твоето поливане, от твоето инвестиране на посоката, която Бог те е видял, ти стигаш до успехи. И ти сега си успешен. И чували сме това, може би не е много лесно да достигнеш до успехи, но още по-трудно е да задържиш успеха. Още по-трудно е, така че следващия сезон вече не е само изграждане, ами вече как да задържа успеха
постиженията, онова, което Бог ми е дал в моя живот. Така че това са все различни етапи, различни сезони в различни области в твоя живот. И след като мина известно време, изградил си неща стойностни в твоя живот, изградил си и си научил принципи и неща, структури, които помагат за задържането на успеха ти, задържането на това, което Бог ти е дал. Идва един друг момент, за който ние забравяме. А всъщност той е не по-малко важен, а сигурно по-важен от останалите, без да преувеличавам. И този друг момент се нарича момент на предаване. Халелуя. Тогава вече трябва да изграждаш хора, които да бъдат вместо тебе в позицията, в това, което цял живот ти си се трудил за него, цял живот ти си вярвал, сял си със сълзи, работил си, какво ли не си направил, борил си се и въобще всичко отиде в тази кауза, в това нещо, което Бог имаше за теб. И в един момент, който е много важен, ти трябва да се научиш да предаваш. И ще стане много тихо днес. Но това е много важен, много важен ключ. Сега, това сигурно ще бъде много тежко да го мислиш, в първия момент да го мислиш, как аз ще предам всичко това. Обаче, ако не го предадеш, един ден всичко, което си градял, когато ти си отидеш от тази земя, то си отива заедно с тебе. И това е най-лошото нещо, което може да се случи. Всичко, което градиш, целият успех, всичко, което постигнеш, това трябва да бъде предадено на следващото поколение. Някой трябва да го поеме това нещо. Алелуя. И това е много важен урок. Ако няма предаване, ще дойде провал. Както си бил в чувствителност към Божия дух да започнеш нещото, да направиш, да градиш нещото и си разпознал сезона, времето за нещото, така трябва да разпознаеш и сезона, кога трябва да почне предаването. Халелуя. Кога трябва да почне екипирането на новото поколение, екипирането на следващите хора, които трябва да поемат щафетата в твоя живот. Халелуя. Сега, най-вероятно е трудно, защото трябва да се довериш на някакви най-вероятно млади хора. И това както за семейството, повече не говоря за семейството, повече говоря за духовните неща. Е трудно, защото гледаш някакви млади хора, зелени хора и трябва да им се довериш, да управляват, да менеджират онова, което ти цял живот с ногти, с зъби, трепериш върху него и така нататък. Алелуя. Да, обаче, ако ти не го направиш, ако няма тази транзакция, която не трябва да е изведнъж, а трябва да е постепенна, ако няма тази транзакция, ти рискуваш да се провалиш. Ти рискуваш от провал, от успех, всичко да достигне до провал. И вместо да си тръгнеш един ден от тази земя провален, ти можеш да си отидеш като почтен, уважаван, ако ти усетиш времето и предадеш онова, което трябва да се предаде. Халелуя. Сега ще ви дам пример. Понякога нещата са просто както семейството. Може да обичаш много децата си, цял живот тичаш за тях, вършиш неща, какво ли не. Обаче в един момент трябва от гнездото да оставиш и да оставиш повече върху децата си всичко и да ги оставиш да излезнат от вкъщи, да те наследяват и така нататък. Защо?
Защото ако те пораснат и вече са примерно на моите години и седят вътре, имат семейство, имат големи деца, в един момент вие ще си пречите. В един момент ще стане проблем. Защо? Защото ти не си научил как да предадеш. Ти не си научил как да свикнеш това, че окей, трябва да предам, трябва да оставя и те трябва да градат, да надграждат на това, което аз съм градил до сега. Амин. Сега, това, което също рискуваш, когато няма предаване и няма посока, не работиш в тази посока, рискуваш да бъде както при Давид. Всички знаем Давид, че беше убиец на гиганти. Давид, ако нямаше гиганта Голят, то нямаше да бъде и Давид. Защото Давид, заради този гигант, дойде отключването на призива му и така се нашумя и се разбра за него. Да, обаче идва момент, в който Давид трябваше да спре да се бие с гиганти и трябваше да остави други хора да повалят гигантите. Хората, които са били негови деца, негови слуги, негови хора, които работят за него, той трябваше да се довери, аз трябва да седа вкъщи, да се моля за тях и да ги оставя сега те да отидат и да се бият там на полето и да воюват. И това е много трудно. Най-трудното в транзакцията не е да предадеш наследството, най-трудното е да се довериш, че някой ще управлява добре онова, което ти го управляваше дълго време и ще се справи. Но Давид, понеже не го предаде в първия момент, знаете ли какво се случи? Отиде да воюва и един от изполините, един от гигантите щеше да убие Давид. Давид в битката започваше да губи и щеше да умре. И един от тези, които бяха войниците, от помощниците му, той му помага и заради него Давид не е умрял. И тогава военачалниците говореха с него и му казаха, ние вече не искаме да те пускаме да отидеш на война, рискуваш прекалено много, ти трябва да останеш. И той вече се съгласява. И казва, окей, вие ще отидете без мен. И те събаряха гиганти без него. Така че има момент, който да, може би ти си събарял гиганти, си правил неща и Бог те употребява славно, но има моменти, когато ще трябва да бъдеш ходатай и да се молиш за следващото поколение, което те да събарят гигантите. И това е по-отговорно, по-лесното е да отидеш и ти да събаряш гигантите, отколкото да седиш и просто да вярваш и да се молиш и да стискаш палци за успеха на следващото поколение. Халелуя. Виждаме Павел да е правил по този начин нещата. Във 2 Тимотей се казва, той говори на Тимотей, във 2 Тимотей 2 глава 2 стих. Каквото си чул от мен при много свидетели, това предай на верни човеци, които да са способни и други да научат. Павел, освен че гради наследник, гради Тимотей да го наследява, той казва, не просто ти, но ти трябва да работиш също с други, да наследяват онова, което беше върху мен и върху теб. Халелуя! Това е библейско, това е много важен момент, в който трябва да се работи за даденото нещо да се стигне до там. Трябва добре да планираш, това да бъде едно нещо от целия план, който имаш, от цялото видение, което имаш, едно от всичките ти цели, които градиш и правиш в твоя живот, едно от тези цели трябва да си го добавиш в списъка и да бъде планирането на бъдещето относно хората, които ще наследяват потенциала, дарбите, помазанието и всичко това, което Бог ми е дал. Халелуя! Не можеш, кога е времето? Няма казвам, просто когато вече си уморен от служението, можеш да спреш да служиш. Вече когато си уморен да правиш неща за царството, вече можеш да спреш и нека други да направят неща. Не, това не е времето да спреш. Не е времето, защото докато го няма Исус Навин, ти трябва да работиш. Докато нямаш наследници, независимо дали имаш модерната дума бърнаут, дали ти е писнало и си уморен от всичко, нямаш ли наследник все още? Фащай работа и почвай да работиш.
Почвай да действай и да развиваш все още, докато нямаш хора, които да наследяват. Халелуя. Амен. Предавай управлението и контрола. Леко по леко трябва да изграждаш хора, които да поемат нещата. И пак казвам, това е трудно, защото това е както, примерно, детето ти виждаш, че е пораснал и това е седно сега да го оставиш, той да те вози. До вчера ти си го возил и сега да го оставиш, той да те вози. Докато свикнеш с това нещо от начало, признайте си, не е лесно. Качваш го да те вози, мислиш, че на всеки завой ще се удари някъде, мислиш, че всеки тир, който идва, той ще влезе под него, мислиш, че няма да се справи, мислиш, че ти можеш да се справиш по-добре. И ние говорим за една глупава кола, не говорим за духовни принципи, дарби, помазания и служение. Ако ти не можеш да оставиш волана на колата си, представи си колко можеш да оставиш дарбите, помазанието и всички други неща. И говорим за нещо важно. Нещо, което трябва да се планира внимателно. Не знам дали знаете, обаче това е много сериозна тема. И мислиш, ама това е за служители. Не е за служители, това е за тебе. И освен в духовното, за малко ще отворя и в материалния свят, в физическия свят. Не знам дали знаете, обаче в някои държави, ако не напишеш документ за твоите наследници, кои са твоите наследници, и ти си отидеш от тази земя, държавата взима всичко, каквото имаш, всичките ти имоти, пари, всичко отива за държавата. Защото ти не можа да планираш добре и да си напишеш наследниците. И децата ти, въпреки че имаш деца, наследници, които могат да ти бъдат, те няма да наследят нищо. И аз съм чул, че това в Америка това е така. И не знам тук в Германия как са нещата, обаче със сигурност на много места това го има. И това е нещо, което всичко градиш и накрая ще отиде на вятъра. Накрая, нали, птиците ще го изкълват и така нататък. И ние трябва да мислим, освен за изграждането, освен за успеха, освен как да задържим успеха, ние трябва да мислим как ще предадем. Хора, най-важното нещо, което трябва да предадем е нашата вяра. Най-важното нещо, което трябва да предадеш на твоите деца, като вярващ, не дори като служител, просто като вярващ, е вярата, която имаш. Твоите принципи, да ги научиш на Словото, принципите, културата на църквата. Ако ти не ги научиш тези неща, какво става? Просто църквата ще отслабне. Просто църквата ден след ден ще отслабне и ще бъде светска и ще бъде посредствена и вече няма да влияе. Халелуя. Ще бъдем нещо подобно, както католиците, както православните, палят си свещичките, отиват се, молят си една молитва и това е. И ако ние... Просто е хора. Представете си всички тук служители, пастори, които сме, отиваме си от тази земя. Остава малото поколение. Ако те не поемат щафета, какво става? Няма вяра, няма служение, всичко рухва. И каквото сме правили, за вятъра сме го правили. Ние сме си го взели със себе си. Много е важно да разберат младото поколение и ние да разберем, а и те да разберат, че от нас зависи ние да ги обучаваме, от тях зависи те да приемат и колко е важно да поемат всичко това, което ние сме постигнали като откровения, като вяра, като принципи, като убеждения. Халелуя! Халелуя! Едно от нещата, което ме събуди духовно, беше точно това. Когато бях на 18, мисля, и аз бях вярващ, всичко беше окей. Но нещо стракна в мен толкова силно, нещо ми се отвори толкова силно, като започнах да осъзная, че чакай малко. Ние сме следващото поколение. Чакай малко. Ако ние не поемем
означава, че моето поколение угасва. Разбирате ли колко е важно? Бог се доверява на нас да обучаваме следващото поколение, което да гради тяхното си поколение. Халелуя! И аз виждам тези млади хора сега, виждам тук след нас, виждате ли ги? Майка от тези младите, тези, които са. Те разбират 50% от това, което говоря. Другите 50%, те не го разбират. Те не разбират езика, който говоря. Аз трябва да проповядвам на английски на тях, да може те да разберат това, което говоря. Вие разбирате ли, че те, когато станат на 20 години, нормални, здравомислещи, вече готови да влязат в неща, да вършат, аз трудно ще мога да им повлияя, ако проповядвам както проповядвам на вас. Аз няма да мога да влияя на тях. Просто, заради простата причина, че освен, че те са различно поколение, те самия език не го разбират. И като него има много такива. И ако те не хванат своето поколение, те самички ще угаснат. Това е много важно. Да поемат. И ние трябва да ги учиме, че бутона, щафетата е в тяхните ръце. Когато падне отговорността върху тях, те ще се събудят. Те ще кажат, чакай, от мен зависи дали християнството ще продължи, дали вярата ще продължи, дали силата на Бога ще се движи, дали хора ще бъдат в дискотеките или ще бъдат в църквите, дали хората ще бъдат някъде в света провалени, наркомани, провалени и така нататък, да не изреждам още такива неща. Или ще бъдат верни и да служат на Бога. Това зависи от мен и всичко ще се промени. Това ще лежи върху сърцата им и всичко ще бъде променено. Халелуя! И то показва, то винаги показва колко сила има в едно поколение. Огледай се наоколо. В твоята църква, ако няма много хора от твоето поколение, вие сте слаби вярващи. Ако много хора от твоите години няма, вие сте слаби вярващи. Там няма сила във вас. Ако има много хора от твоето поколение, означава, че нещо правиш, което е правилно и то влияе на другите, които са горе-долу в твоето поколение. И взимат пример от това. Халелуя. Говоря неща, които вярвам да ни събудят. Спомням си, и това е напълно библейско, защото виждаме Моисей, който градеше Исус Навин. Колкото и велик да беше, той трябваше да предава. И между другото, пътя не на успеха, а на големия успех е предаване. Е просто да отделяш, да даваш. Тези, които се правят големи шефове, примерно представете си един шеф на, да кажем, ресторант. Той е най-големия шеф. Той седи там. Без него не минава нито ориза, нито там пипера, месото. Така, помогни ми, че аз съм зле в тези неща. Личи, че не готвя. Нищо не минава. Той трябва всичко да е там. Той е човека, той те посреща, той те изпраща, той е на рамката на снимката, долу, отгоре, навсякъде го виждаш. Той човек, освен един ресторант, друго няма да може да направи. Отива примерно в един голям успешен бизнес ресторант, примерно, да кажем като KFC, като Макдоналдс, примерно. Знаеш ли кой е шефът там? Ти не го познаваш. Ти не знаеш кой е. Ти знаеш управителите, менеджерите, ти знаеш, но никой от нас не знае кои са шефовете на Макдоналдс. Никой от нас не знае кои са шефовете на големи вериги. Защо? Защото в голямото нещо, не в успеха, а в големия успех има предаване. Просто го оставяш това нещо и слагаш други хора там. Предаваш го. Големия успех не е да задържаш всичко. Големия успех е колкото можеш да освободиш повече всичко. Алелуя. Колкото може повече да се довериш и не на всеки един, но на Исус Навин. Не на всеки един, но на Елисей. Не на всеки един, но на учениците. От вас са с мене. И когато дойде Исус Навин в твоя живот, когато дойде наследниците в твоя живот, трябва да се случи онова, което се случи при Йоан Кръстител и при Исус. Йоан Кръстител гледаше към Исус и казва:
аз трябва да се смалявам, той трябва да расте, а пак аз да се смалявам. Алелуя. Моето присъствие трябва да бъде по-малко, неговото трябва да бъде повече. Неговото влияние трябва да бъде повече, а моето трябва да почва надолу и надолу. Моята работа трябва да е все по-малко, неговата трябва да е все повече. Мойсей го направи с Исус Навин. Илия предаде при Елисей, който го следваше. Йоан предаде щафетата на Исус. И след това, съвсем в скоби, виждаме Мойсей и Илия да се видят на планината с Исус, където бяха там тримата с него, Йоан, Яков и Петър. И на тази планина на преображението, там беше Илия, Мойсей и Исус. И вярвам, че това беше моментът, който Илия и Мойсей предават щафетата на Исус. И Исус казва, даже Исус сам си я взима тази щафета и бутона и казва, момчета, вие сте до тук, закона, защото Мойсей е човека, който знаем за закона, и Илия е пророците, и казва, момчета, закона и пророците до тук. От тук нататък аз поемам щафетата Исус, неговата благодат, неговото спасение. Така че виждаме това да се случва, Исус да поема щафетата, и след това виждаме Исус да предава щафетата на учениците. Той предава онова, което беше върху него. Той казва, аз победих, взех ключа, взех ключовете и сега аз ви ги давам на вас. Той предава бутона, той предава щафетата. И казва, сега е ваш ред, вие да бягате. Исус не искаше да прегръща всичко и да каже, аз ще остана тук. Не, аз си тръгвам. Той беше толкова щастлив да си тръгне. 3 години служи и вече казва, момчета, goodbye. Идва тук лимузината, небесната лимузина, тези облаци, се кача и чао, довиждане, ще се видим скоро. Вие поемайте нещата. И той просто се възнася на небето. И оставя на учениците, които малко преди това беха го предали, нямат много добра история, кредитна история, нямат много добра история в биографията им и така нататък, но те бяха повишени. Защо? Защото те го последваха. Защото те оставиха всичко и с цяло сърце го последваха. Наследниците, искаш да управляваш, искаш да имаш това, което Бог ми е дал или ти е дал на теб, то не е за всеки. Наследява онова, което е родено по дух, не онова, което е родено по път. Наследява онези, които са и могат да бъдат ученици и последователи. Алелуя! Колко вас слушат и разбират? Много хора искат да наследяват един успешен служител. Много хора искат да служат в неговото служение. Но повярвайте ми, не много хора искат да бъдат негови ученици. Те искат да бъдат ученици на някой друг или собствените си ученици. Но няма място за наследници и за управление на хора, които не искат да бъдат ученици. Както ученици на Исус, така твои ученици, така ученици на това служение. Ти не можеш да наследиш някой с друго учение. Защо? Защото идеята въобще не става въпрос и дума за тебе или за наследниците. А става въпрос за нещото, ако той е от Бога и Бог го почете, той ще намери наследници, ще намери Елисеи, ще намери Исус Навиев и такива хора. Защо? Не заради тях, не заради теб, а защото той смята, че онова, което правиш, е стойностно и то трябва да продължи в поколенията. Алелуя. Когато Бог смята теб за стойностен, той иска онова, което правиш, да продължи в поколенията. Мога ли още малко да бъда подробен и ще ви пусна? През годините сме чували за генералите, Божите генерали. Говорих за Божите генерали и хора като кой да ви дам пример? Като Смит Вигълсбърг, като от техния ранг, които Бог ги използваше, ама много силно.
може да познаете, че те са имали много силни врагове. И не става въпрос за светски хора, става въпрос за други служители, които просто, чисто простичко, на прост език казано, те им завиждаха. И просто всичко, което другия прави, те им казват, че е фалшиво, че е криво, че не е правилно, гонеха ги и търмозеха ги през цялото време. Но колко от вас са чули за Шамбак? Хайде, дигнете ръце. Има ли някой да чули Шамбак? Колко от вас са чули за... колко от вас са чули за Смит Уигълсворт, примерно? Колко от вас са чули за... Кой да ви дам друг пример? Те са много. Но вие сте чували повечето от тях. Колко от вас сте чували за техните врагове, така да ги кажем? Имената им някой знае ли ги? Никой не ги знае. Знаете ли защо? Защото в поколенията онова, което не е стойностно, то се топи. И остава диаманта. Остава онова, което е стойностно. И така можеш да разпознаеш, че ако едно нещо продължи в поколението, то наистина е стойностно. Ако едно нещо остане само там, то си е за там и до там. То няма да продължи. И когато Бог почете някой, той наистина иска всичко, което гради, да продължава в поколенията. Вярвам ние, като вярващи, да успеем да предадем щафетата на нашите деца. Вярвам ние, като вярващи, да успеем да предадем вярата, принципите, разбиранията и всичко на нашите деца. Вярвам нашите деца не просто където сме ние, но те да надграждат и да отидат много по-далеч. Вярвам нашите деца да стъпват не просто локално, местно, но нашите деца да стъпват на интернационално ниво. Вярвам нашите деца да проповядват, да служат и да градят неща, които няма да ефектират просто едно общество, но ще бъде интернационално. Вярвам, че това ще стане и знам, че ние имаме роля, слава на Бога. Бог ни е дал и ни е почете толкова много, да може ние да инвестираме в едно поколение, което ще влияе на народите. Ако ти разбираш същността, ти ще спреш да се занимаваш с други неща толкова сериозно и ти ще отделиш толкова много повече време и сериозно ще обучаваш децата ти и хората, въобще, които са ученици, за да могат да поемат и да бъдат ефективни в призива и съдбата, която Бог ще ги изстреля. Амин. Нека се молим, нека се справим. Исусе, благодарим Ти за Твоето Слово днес. Благодарим, че Ти си в контрол на всичко. Благодарим Ти, Господи, че Ти си днес в центъра на нашия живот. Ние Те молим за дух на мъдрост и на откровение. Ние Те молим да ни помогнеш да разпознаваме сезоните. Ние Те молим да ни покажеш Тимотей, да ни покажеш Елисей, да ни покажеш Исус Навиев, да ни покажеш хора, които са последователи с цялото си сърце и ще изграждат. Да изградиме и ние ученици и да изграждаме поколение, което да наследи дарбите, потенциала, да наследи ученията, да наследи принципите, да наследява, Господи, всичко, което си ни дал в името на Исус. Алелуя! Нека пеем на Господа, нека да му се покланяме и нека го търсиме с тази песен следващата, която ще изпеете. Алелуя! Помогнете и нека се покланяме на нашия цар. Благодаря Ти, Господи. Святе, Агнеца.
ти благодарим. Благодарим за Твоето Благодарим за Твоето действие. Благодарим, че Ти си вчера, днес и за винаги същия. Благодарим, че Ти показваш Твоята вярност в нашия живот. Благодарим Ти, Исусе. Нещо дай славата на Господа. Бъдете благословени, имайте успешна седмица. Поздрави някой до себе си и ще се видим отново другата неделя в Helper's Kitchen.